Добър вечер. Журналните предавания са журнални за това, защото се състоят от различни работи. Журнални предавания като нашето. Но този път наблюдател ще се състои само от едно нещо. Един киноразказ по книгата «Българския Великден и страстите български». Изоставяйки временно журналната си формула, наблюдател остава верен на себе си. Да ви каже нещо, което другите няма да ви кажат. Наблюдател е горд да представи своята продукция «Цариградски разговори». Професор Жечев, не знам как е с вас, но мен че ме побиват тръпките. Такова чувство съм изпитвал само в Ерусалим, да ви кажа. Знам, че вие с тая цивилизация, бляскава цивилизация, се занимавате десетилетия. И знам, че 400 години преди голямите събития, за които написахте вашата книга, тук има един страшен друг Великден. Да ни кажете за тези времена, за тези хора. Наистина на българските събития през 19 век е предстояло да се разиграят на най-старата и най-голяма сцена на света. И в този град, на два континента, на две морета, самия той на 2000 години. Константин Велики премести тук столицата на Рим. 3 века след това се образува българската държава. Тежка сянка пада над България. Отношенията ни с Византия някакво проклятие носят за нас. Ние сме длъжни да се утвърждаваме в своята идентичност, в постоянно съперничество, постоянни войни с Византия. Дори борбата с патриаршията тук, гръцката патриаршия, която претендираше мегали идеята да наследи на гърците, е в голяма степен продължение на борбата с Византия. И от тогава насам, може би нашия дух се обрече на известен провинциализъм, защото дори когато остана от Византия само пепелища и останаха паметници, ние продължаваме същата война. Човек може да разбере от отца Паисия, който разказва как хан Крум дига на вила главата на Никифор Фока, прави си златна чаша от черепа, пие на здравица от него. Трябвало е да буди народната свяст. До кога ще дигаме същата тази вила? Тук наистина, далеч преди нашия тържествен Великден, се разигра един трагичен Великден. На първия ден на Страстната седмица, 1453 година, Мехмед Фати, завоевателя, обгради града. В четвъртък, дена на Гетсиманската градина, когато Спасителят се моли дано ни отмини горчивата чаша, Мехмед Фати вече е заел, разположил войските си около цялата тази стена. Скоро настъпва знамение, страшно знамение, 3-часово лунно затъмнение, а на утрешния ден непрогледна мъгла обзема Цариград. Мъгла през май месец, нещо нечувано, нещо невиждано и било е изтълкувано като лошо знамение. Така или иначе, на 29 май 1453 година Византийската империя престана да съществува. По-страшното от обсадата на Византия и на Цариград е, че раздорите между християните не престанаха дори и пред обсадения град. Православните фанатици крещяха срещу съюза с западните, с унията.
Западните християни оставиха техните съперници, православните, да погинат в развалините на Византия. От това време остана знаменитата история с първия последен министър на Византия Лукас Нотарас, който извикал: по-добре турска челма, отколкото папско кепе. Скоро неговата глава нямаше нужда ни от челма, ни от кепе, защото едно от първите, които отряза Мехмед завоевателя, беше именно неговата глава. Но и от тогава насам не можем да се научим на нищо от историята. Фантастичен е Цариград. Най-красивият град в света, казват. Но тук имаме ние свои места, свети места. Тук беше възстановена България в нейните граници на картата на Европа. Аз идвам тук отново след почти четвърт век. Заварвам нещо, от което съм потресен. Бяха хиляди българи, сега са стотици. Децата играеха в екзархийския двор, няма ги сега там. Хората говореха на сладостния консервиран възрожденски език. Сега се петлаят. Може би единственото, което остана от България в нейните естествени граници, е тук, на това Цариградско гробище. Може би най-подреденото гробище, което ще намерим в България и извън България. Не искам да вярвам, но изглежда е така. Виждали ли сте на едно надгробие и Тулча, и Охрид? Къде е Тулча? Къде е Охрид?
нощите бе, творят народността прекрасна, там, гдето знамето живее. Напред народността прекрасна, там, гдето знамето живее. Тъй солонските двама братя зовеха нашите деди. Ние сме в разкошния дом в центъра на Цариград, дома на Българската екзархия. Домът е съхранен напълно. Понякога имаш чувство, че ще чуеш тихите стъпки на екзарх Йосиф. Българската екзархия е извоювана в дълголетна борба, десетилетни борби. Извоювана в много тежки сражения с великите сили, всички велики сили и тяхната дипломация, с протаканията на високата порта, с упоритата твърдоглава съпротива на цариградската патриаршия. Но екзархията е велико завоевание на нашия народ. Нейното извоюване е едно от централните събития на новата българска история, на историята на българското възраждане. Търговското средище на българите е тук на Балкапан хан. Тук долу. Да, Балкапан хан. Там е имало страшно много кантори, занаятчиите са наоколо и така нататък. А духовното средище е на Фенер, където е църквата Свети Стефан сега и Метоха. На времето аз започнах книгата с един парадокс. Казах, че Цариград е най-големия български град по времето на Възраждането. Статистики точни няма. По моите много сложни изчисления, да не ви занимавам с това, те са около 40 000 души. Въпросът е, че това е много особен град. Можете ли да си представите град само от ерегени? Имало е няколко български семейства. Всички други са били пришелци, на работа дошли. А тук в Цариград от вътрешността на страната оставили са там жени, деца, семейства, родители и така нататък. И са дошли да препечелят тук нещо. Това оказва голямо влияние върху движението българското, тъй като знаете, че човек отдалечен от родното място е много по-смел. Няма еснав по това време, който да не е застъпен на много сумишно. От тук бир, казват турците. Тук е имало 31 села около Цариград, изцяло български, които са снабдявали Цариград с зеленчуци, с плодове. Това са все български села. Освен това, млекарите са били извънредни. Много обущарите. Петко Славейков казва, че България не е имала нужда от етнографски музеи тогава. Няма, буквалния смисъл на думата, няма село, което да ни е било представено. С менталитета, с говора, с мусията, начина си на реакции. Колко вестника си издавали? Има години, когато са излизали по 6 български ежедневника. Тук едновременно са излизали ежедневници по това време. Преди 23 години виждам ви тук в Цариград, млад, вървите, обграден от сенките, изведнъж обграден от сенките на много велики българи. Какво ви е накарало? Как сте... Защо сте се обърнали към тях?
Аз почнах да пиша книга за Петко Славейков, но потънах в живота на Цариградската колония. Видя ми са толкова безкрайно интересен. При това нямаше политически живот тогава в България, по това време. Нали знаете, всичко беше унифицирано. И тук споровете, разговорите, търсенето на решение след дълги обсъждания, всичко това ми направи огромно впечатление. А характерите на участниците ме порази. Вземете един Паисий Пловдивски, така като гледам портретите, Иларион Макариополски, Авсентий Велешки, екзархите след това и така нататък. Това са изключителни характери, изключителни хора. И може би от детството ми най-силно впечатление ми е правило таинството на Възкресението в християнството. Именно на Възкресението. То е религия на Възкресението. При това християнството не е религия на чудесата. То е религия на свободата, на избора на човека. И въпреки това Христос прави, от време на време прави чудеса. Едно от тях е, когато казва: Лазаре, стани. И Лазар става и тръгва да ходи. Просто ми се поиска да кажа над всички тия хора, да ги покажа, да им кажа: Лазаре, стани, и да тръгнат сред другите, сред нас. Възкресението е трудно не само защото е най-прекрасният християнски блян, не само и защото скъпите покойници на национално-църковната борба лежат в дълбоки зимници, като това мавзолей, в който се спускаме сега, семейна гробница на княз Стефан Богориди под гръцката църква в Арнаут-Кьой, но и защото повече от век върху тях се трупа архив на пепел и плесен, за да бъдат изтрити от националната памет. Георги Константинов на времето писа, че ако сме разказвали за тях тъй, както Захари Стоянов разказваше за революционерите, България ще да има и други граници, и друга съдба. Професор Жечев, искам да ви питам: Стойко Цонков Стойков, как става княз Богориди? Това е първи християнски княз, доколкото знам, в тая империя. Освен това, те и майка му, която пак от Гана става Ана, те са котленци по произход и кръв. Как въобще всичко става? Името се променя в Бейската академия в Букурещ. По обичая тогава гърците не са приемали българите с прозаичните си имена Стойко, Цонков и така нататък, и са го прекръстили в Стефанаки. Богориди, Богорец, т.е. на първия български цар. От Борис? Да, на Борис. И по този начин се е утвърдила тогава традицията, възприетата тогава традиция. По-интересното е, че Стойко, Цонков Стойков става княз Стефанаки Богориди, но той е всичко внук на Софроний Враченски. Син на най-големия син на Софроний Враченски, и Софрония, който го е издържал заедно с брат му, ги е издържал в Бейската академия в Букурещ. И между многото беди, които са паднали на главата на Софрония, е била грижата за двете сирачета, след като бащите им са умрели. Едва ли някой българин знае, че всъщност независимостта на Гърция е извоювана от един българин, и това е княз Стефан Богориди. Как е станало това? Това го има в мемуарите, доколкото знам, на лорд Стратфорд. Преди това се казвал господин Канинг. Казват, че лорд Канинг е поискал да среща с Богориди, тайна среща, две лодки се приближават, Богориди излиза. Тук. Богориди всички мислят, че той отива просто да вземе въздух, да се разходи в този така като лунен лъч, не случайно наречен Златен рог, като лунен лъч пронизваш града Провлак, и по този Златен рог тук стигат до споразумение Богориди да ходотайства пред султана, той да реши този въпрос, той да преглътне, така да се каже, горчивия хап.
Това не е ли героичен жест? Дързък. Във всеки случай внука на Богориди Емануил го нарича героичен жест и наистина има това, защото лорд Канинг едва ли е знаел, че Богориди е изправен пред все пак големи трудности в дадени. На Махмуд II, който не си е попливал да взема глави лесно, да му говориш на тая тема и да му предлагаш такива неща, това не е било хич... Или си Геур? Да, и Геур да си, при това Геур Хаин, както са му викали тогава, това хич не е било лесно. Да ви питам... Но не, предито искам да ви кажа, че при това неотдавна Богориди е бил интерниран по гръцката завера. Точно за Гърция става дума, така или иначе. И още, но във всеки случай аз смятам, че това е бил риск много голям, но все пак при сметнат риск Богориди не е човек на големите рискове. Резултата на независимостта на Гърция? Във всички случаи той очевидно е убедил султана, защото според мемуарите на мистер Канинг, няколко дена след това, след този разговор с Богориди, на Великия везир е съобщено мнението на султана и това по турската система означава закон. Няма повече протакания и въпросът с независимостта на кралство Гърция е бил решен. Професор Жечев, бихте ли ми казали каква е тази история с това един голем жест? Идването на турския султан ето тук в къщата, в квартала Фенер на самия княз Богориди. Княз Богориди е посещаван от двама султани, не от един. Аз говоря за първият случай, когато... Първият случай е, когато самия Махмуд II слиза с разкошния си каик, ей тука, и тръгва по терасата от градината на Богориди, тръгва към неговия дом. Всички са изненадани. Страшно изненадани. Стефанаки бей бързо го така предупреждава, той бяга да посрещне султана и султана казва още като го вижда, казах ли, че ще дода? Дойдох ли? И го поканват вътре в къщата, той разглежда всичко и така нататък и изглежда му е направило много силно впечатление, защото на утрешния ден всичките султанки ги изпращат в конака на Богориди, като предварително, разбира се, са прибрали всички мъже, да няма никакви мъже да присъстват. Изглежда искал да им покажат наредбата в дома. А втория път, доколкото знаме, при сватбата на неговата дъщеря. Посещението е било изключително голямо събитие. Това разните народности в Цариград са го коментирали в продължение на десетилетия, може да се каже. Защото това е един наместник на пророка, халиф и така нататък да влезе в един християнски дом при това на сватба. Това е било страхотно събитие. Огромно събитие, голямо. Но по едно време златната колесница се задава, султана пристига, настаняват го в една от стаите, така го довеждат, поднасят му чай. Султана казва кога ще почне тържеството, а Вселенският патриарх присъства на сватбата и още двама източни патриарци. Когато влизат в залата, където ще се състои обряда, султана му предлагат да седне на импровизиран трон, който са му подготвили. Той казва не, когато са свещенодейства, не се седи. И остава прав през цялото време и почва след това да разпитва какъв е смисъла на този смяната на пръстените, на венците, мученически, както се казва в Евангелието и така нататък. Но всички искат даже да му така поднесат своите почитание и така нататък, той не позволил дори и на младоженците да му целуват ръка. Държал се е много демократично и така нататък и разпитвал за всичко, било му е интересно. След това му правят кафе, прочутото кафе, което казва, че го направили на огън от каймета.
Тоест, изгорени са много пари, на които е направено султанското кафе. Професора, Найден Геров, доколкото знам, нарича княз Богориди голямото българско имане. Защо? Верно. Трябва да ви кажа, защото е познавал доста добре нашите такива дебели български глави. Защото Найден Геров, за когото е била абсолютно ясна цялата европейска дипломация по това време, е знаел, че ако нещо българите могат да направят в това време, говорим за края на 40-те години на миналия век, ако нещо могат да направят, то е единствено чрез Богориди. Нямат друг начин. Не могат по друг начин. Богориди е сменял патриарси, сменял е владици и така нататък. Той е могъл нещо да направи и за българите. И там е цялата работа, че Богориди решава да го направи това през 1848 година, обръщайки се към султана със специално писмо, в което писмо той говори за моето племе, не народ, не нация и така нататък, още племе. И какво прави? Иска разрешение от султана да подари своя имот. Ето го. Дето е българската църква Свети Стефан, този, да го подари за българска черква да се основе и тук българите да могат да слушат на свой език свои владици. А под турската система не може да съществува народ, ако той няма своя черква. Това е началото на българското възраждане. В обширния имот на брега на Златния рог, който Стефан Богориди подарява, била уредена не само църква. 2 години след това до нея израства представителна сграда, историческия български мето, който става център на легалната българска борба за признание и независимост. 26 стаи, голям салон, солиден каменен градеж. Дори и днес пълна руина след грижите на толкова български правителства. Метоха си остава една от най-личните сгради в квартала Фенер, на 200 метра от Вселенската патриаршия. Метохът е ням свидетел на безкрайни събрания, на гръмогласни дискусии за пътищата на българската борба. Тук заседава настоятелството на българската цареградска община, превърнало се в превременно правителство, чието решения отеквали навсякъде във вътрешността на страната. От друга страна, тук най-напред са пристигали и представителите от всички български земи, избрани да ги представляват в Цариград. Метохът е послонил най-напред първото българско училище. Тук е написана най-хубавата българска поема «Изворът на Беломорите». В тъмните и влажни мазета чувствителното обоняние още може да улови дъха на печатарско мастило. Тук са печатали най-хубавите български вестници от това време.
Между метоха и църквата, изглежда историята понякога сама създава най-хубавите символи са гробовите на Иларион Макариополски, Авсенти Велешки, Паисий Пловдивски. Те тримата са заточеници по българските работи в Анадолу. Когато бях тук някога, над всеки от трите гроба стоеше като ангел-хранител изящна статуя. Разбойници са ги отнесли. Кога ли мародери ще затрият и гробовете? На 3 април 1860 година, тук на това място става едно величаво събитие, когато българската народност възкръсва сякаш. Събитие, което е равно на най-голямите ходове на Лутер и реформацията. Събитие, което сякаш българската нация наваксва за часове това, което е загубено за столетия. Може би образно казано, ние се намираме на дъното на един кладенец, дълбок 132-3 години. И професор Жечев, аз ще ви помоля, кажете на българите от 1993 година, разкажете им тази нощ. По това време в българското движение всъщност има три течения. Едното е примирителност с патриаршията, което се води от Александър Екзарх. Другото е най-радикалното, което е готово на скъсване с цената на всичко, униатското, което се води от Драган Цанков. И народното, националното движение, ръководено от Иларион Макариополски и Петко Рачов Славейков. Иларион Български. Иларион Български, както го титулова навсякъде по царствено Раковски. Така че именно акцията, замислена от Иларион и от Българската национална партия по това време, тази акция изважда въпроса извън полумрака на кабинетите, извън патриаршеските коридори, където се е очаквало да бъде разрешен, извън дипломацията на великите сили и така нататък, а създава едно национално движение, народно движение, което трябва да реши въпроса. Как се развили самите събития? Било е събота, както обикновено срещу Великден, очаквало се тържествено да бъде провъзгласено Възкресение Христово. Църквата е била пълна с народ, разбира се, това не е било в тази църква, е било в Старата дървената църква, тук съвсем наблизо, пак на мястото на Богориди. Службата е вървяла от тържествено по-тържествено. Идва момент, когато свещенодяконът изпява Елици во Христе крестихте ся и както по традиция по службата следва, трябва да произнесе светейшему Кирилу, патриарху и така нататък. Тълпата го спира. Казва, стой, не го щем патрикот. Не искаме гръцкия патриарх. От всички български наречия се чуват гласове. Като че ли от всички села даже се чуват гласове. От всякъде. Добре, той спира. Какво да правят? Синца ли са съгласни? Синца са съгласни, викат. Няма нито един против. Добре, и за един път това богослужение и така нататък заприлича на народно събрание, на конвент. Почват да обсъждат. Добре, какво да правим? Кого да споменем тогава? Не може без никого. И се подхвърля идеята. Очевидно всичко това е добре подготвено, даже аз предполагам и репетирано до известна степен. Тогава се подхвърля идеята да се изпее молебствие в чест на султана, на властващия тогава султан, което не е извън религиозните канони, защото в Византийската църква въобще властващия владетел винаги се споменава в службите. И продължава службата. От тук нататък продължава службата. Идва момента, когато трябва Иларион Макариополски, вече като водещ службата, да спомене отново патриарха. И всички чакат настръхнали. Какво ще направи той? Ще поеме ли тази власт, която народа му дава в този момент? Иларион, може би, готвил са цял живот за този момент в живота си, още в борбите си с Неофит Бозвели, заедно заточеничеството си на Атонския манастир и така нататък. Готов е бил напълно
както го описват тогава, свръхчовешки по ръст, с могъщ глас, изправя се на мястото си и казва: и всякое епископство православних, което е сакраменталната формула за този свещеноначалник, който няма друга църковна власт над себе си. Тоест, Иларион като Наполеон, както не дава папата да му сложи короната, сам слага короната на главата си, приема мястото си в историята и се провъзгласява за свещеноначалник на новата българска църква. Веселието е нямало край. Цялата нощ е продължило. На утрешния ден по цяла България камбаните са звънели и в службите са почнали да пеят пък молебствие за отцу и свещеноначалнико Иларионо и така нататък. Всички български партии, това е едно безкръвно въстание. При това, слава Богу, може би единственото, което минава без предателство, защото всички български партии, включително и униятската, примирителната партия и така нататък, приветстват събитието. Вестниците и на едните, и на другите, и България, и Цариградски вестник, всички са единодушни, че е станало нещо велико, че българският народ е възкръснал. За съжаление, те не са знаели, че мъките, страстите от тук нататък започват, а не са свършили. Свършила е само тържествената част. Добре, тези страсти, тези страдания, тази Голгота българска, това не можеше ли тази част от всичко това да ни отмине, ако да кажем бяхме католици, както неведнъж е правен опит в нашата история? Унията е най-старата българска диверсия. При това политическа диверсия, която използва религията и използва църквата. Това използване на религията и църквата за политически цели хвърли много тежка сянка върху българския и църковен и религиозен живот. Какво представлява всъщност унията? Унията е признаване на съюз с католическата църква при запазване на православните обичаи. Върховенството на папа. Но приемане върховенството на папата. И за един път се оказа, че всичко, което е искало българското движение и за което се претърпяват толкова много мъки, се получава с огромна леснина. Дава се български свещеноначалник, дава се печат на църквата, веднага се признава новата община, се признава веднага от турското правителство и така. Нищо повече българите не са искали. Защо? Но всичко това е получено за да се признае върховенството на папата. И започва триумфален алюр, може да се каже. Йосиф Соколски, един още свещенодиакон Рафаил, самия Драган Цанков и доктор Георги Миркович от Сливен тръгват с един пароход по южните морета за Италия, за да бъде ръкоположен Йосиф Соколски от самия папа за български свещеноначалник. Защо е паднал избора на Драган Цанков тъкмо върху този 80 годишен старец, е разкрил самия Драган Цанков. Той каза: аз го избрах, защото беше невежа, защото лесно се поддаваше на внушение, можеше да бъде ръководен и така нататък. Тоест, Драган Цанков е търсил една играчка в своите ръце, без да подозира, че тъкмо тази играчка, която обикновено политиците търсят, то не е само грешката на Драган Цанков, им изиграва и ще им изиграе най-лошата шега. Във всеки случай папата приема депутацията, обещава да ръкоположи веднага, скоро да ръкоположи Йосиф Соколски. Папата казва: българския народ ми праща най-голямото утешение в последните години със своето присъединяване. И на изпращане се обръща към Йосиф Соколски, поне по сведенията на вестник България, вестника на Драган Цанков: с Богом, български патриарши.
Няколко дена след това Йосиф Соколски е ръкоположен за български архиепископ и наместник на папата за българите. По този случай се дава прием един вид, на който прием Йосиф Соколски се държи невероятно, може да се каже, защото на него е присъствал и бившия неаполитански крал, бившата неаполитанска кралица. Това е било петък, Йосиф Соколски е отказал да яде блажно, по православно му в петък. Намират му нещо постно, но той не е бил толкова равнодушен, изглежда, към напитките, колкото към яденето, защото почнал скоро да ръкомаха много, съборил сладкишите. Там доста неприкрито се е заглеждал в тънкия стан на бившата кралица. Така или иначе, изглежда Йосиф Соколски се е върнал разкаян за постъпката си. Разбрал е какво е направил, изглежда. И няколко дена след това, след като в Цариград го приемат всички дипломатически представители, всички големци от високата порта, съпровожда го сеизи, войска го съпровожда в триумфалното му шествие по цариградските улици, една сутрин изчезва. Тук Йосиф Соколски, тук патриарха, в неговата резиденция, както пишат тогава, също не могат да го намерят, никъде въобще не могат да го намерят. Оказва се, че с помощта на руското посолство, с помощта на Петко Рачев Славейков, той е бил натоварен на един пароход за Одеса и от Одеса изпратен в Киево-Печорската лавра, където и завърши своя живот. Такава е историята, казана съвсем накратко на този новопровъзгласен български патриарх. В унията веднага започват интриги от всякакъв род. Тези няколко души, които по идейни съображения, като Тодор Икономов, например, са присъединили, веднага напускат. И това, което унията беше уж спечелила с огромно тържество за около година, година и половина, за един месец всичко беше разрушено и униятското гнездо беше разпиляно. Драган Цанков, доколкото знам, една голяма, достойна фигура в български политически живот. Русофоб в началото, русофил после. Голяма, наистина голяма личност. Сложна, противоречива. Сложна, противоречива, с невероятни превъплъщения и преображения. Приел католичеството, след това прочута. Приел католичеството, върл русофоб от това време, решил да скъса с традиционната българска православна вяра и така нататък, да образува секта, всъщност нова униятска секта в българското движение. Същият този човек се е разхождал ей тук близо по Буюк-дере около Босфора със своя млад съпартизанин Данаил Ируков. В 1887 година изгонен като русофил от Стамболов и пита своя млад съпартизанин: ти знаеш ли защо сме ние тук? Данаил Ируков му казва: как защо? Защото сме русофили. На млади години и съвършено в изповеден тон, някакъв съкровен тон, може би града на неговата младост го е възбудил, светлините на Юски Дарно на среща. На млади години казал: и аз бях върл русофоб. Сега съм изгонен като русофил. Защо мислеше всичко това? Защото сме били винаги принудени да се правим на политически маймуни. Силите се борят тук за този Босфор, за този Цариград непрекъснато. А ние трябва да се правим на маймуни.
На какво ни сме се правили? Само и само да можем да оцелеем. Само и само да можем да защитим нашите интереси. Върху Драган Цанков оказва огромно влияние това, че той работи с езуитите тук. Езуитите измислиха правилото целта оправдава средствата. И той беше готов да прибягва към всякакви средства за постигане на своята цел. Той не държеше достатъчно сметка за това, че и политиката, колкото и някои да я смятат за най-отдалечената област от областта на морала, трябва да има морални основи. Трябва да почива на морални основи. Иначе тя се обръща в шарлатания, в една хитрост, селска хитрост, която колкото лесно печели, толкова и лесно губи. Добър вечер, аз съм Тома Томов. Добър вечер, Димитър Иванов. Преди малко ми се обадиха и ми казаха, в почта има за теб един голям жълт плик. Аз го взех преди другите. И те ми казаха, плика е от Хелзинки. Отварям го, виждам, че не е от Хелзинки, а е Helsinki Watch. Всъщност плика е от Нью-Йорк. Helsinki Watch има секции в различни страни по света. Но пише от Хелзинки, защото това си е американската секция на Helsinki Watch, Международната организация за контрол върху съблюдаването на човешките права. Пишат от Helsinki Watch на тема, ето какво пишат, колко е опасен национализмът, как той подклажда етнически конфликти, какво се опитвате да направите, така че като говорите за историята, за религията си, това да не е враждебно към историята и религията на другите. Ще им кажа. Ето какво правим. Ето какво направиха Тома Томов и Тончо Жечев. Едно продължение на филма от миналата седмица. Аз имам само две думи да прибавя. Вече 8 или 9 програми върви наблюдател. Очевидно, че това не е гараж, в който се продават стоки. Не е магазин на главната улица. Ние бихме желали тази програма да бъде един манастир горе на хълма, където има голяма библиотека и където се казват неща, които са необходими за националния дух. Където се казват неща, които са необходими за националното достоинство. И се казват почтено и твърдо.
Тези острови тук на входа на Босфора, Принцовите острови, ги сравняват с кошници цветя тук в Мраморно море. И в този прекрасен следобед да започнем отново наши цариградски разговори. Да ви питам за това как започна. Какво беше първото, което дойде, дето има на дума в съзнанието? Аз знам, че той е свързан и с майка ви. Идеята за написване на тая книга. Докато знам, това е звука на майка ви, която пее. Нали? Гласа на майка ви, която пее. Да, но аз ще почна малко по-отстрани. Аз се оплаших в, може би, най-добрата възраст, която човек се намира, на 30 годишна възраст, зрял мъж вече, в началото на 60-те години, се оплаших, че изчезва всичко изконно българско от хоризонта, заедно с разрушаването на българското село, което вървеше толкова интензивно тогава, заедно с тази паническа миграция, която настана в България. Беше заплашена нашата традиция, беше заплашено нашето народно предание, беше заплашен нашия фолклор. Всичко! Едновременно с айде да го наречем съветизацията до известна степен на нашия живот. Условно казано, почна постепенно по същото това време и тексимизацията, т.е. стандартните норми на поведение, на живот, на всичко, които идваха от Запад. Не се поощряваха, но младежта ги възприемаше. И в тия години аз обичах да карам майка си да пее. Тя го пееше, не случайно казвам пее, Извора на Белоногата. И страшно ме вълнуваше този нейн тон, по който го казваше, а същевременно и съдържанието на поемата. Тази българска девойка, която казва: Стамбул е аго за мене, тук където съм родена. Какви по-светли сараи от тез небесни сводове, каква по-добра морава, какви по-добри миндери от тази зелена морава. Стигаме агото и що имам. Кой може да го каже това? Каква беше гордостта на тия хора? Че са това, което са били. Че са изнесли една история, 1300 годишна почти история. И няма ли да се случи така, че тъкмо ние да я погребем тази история? Когато гледам тези български средища в Цариград, църквата и Метоха, винаги си мисля, че сякаш при всяко повратно събитие нашата история започва отново. Може би защото трайно не е решен нито един голям въпрос. В разгара на униатското движение Вселенската патриаршия и руската дипломация организираха лицемерно, дипломатично полагане основи на български храм на мястото на старата, на дървената църква, но не успяха да излъжат никого. Тук на Великденската служба на 3 април 1860 година Иларион Макариополски, акламиран френетично от народа, отказа да спомене името на Вселенския патриарх. С този акт е обявена независимостта на българската църква.
в Старата църква, в околностите на Балат и Фенер, между българския Великден на 1860 година и Страстната седмица на следващата година се разиграва едно от най-големите драми в българската история. Патриаршията на събора си през февруари взема решение да низвергне от свещенослужителски сон Иларион Макариополски, Авсентий Велешки и Паисий Пловдивски. Поисква от правителството да ги интернира, а тогава правителството е било длъжно според правилата тогава да изпълни това искане на патриаршията. На 15 март Паисий Пловдивски под оплакванията на пловдивчани под стража, усилена стража е вече взет и закаран на заточение. На 22 точно на Великден, точно на Великата събота, когато българите са очаквали Възкресение да бъде обявено отново, е трябвало да заминат на заточение от Цариград и Авсентий Велешки и Иларион Макариополски. Тази символика не знам от кого е замислена, но е била много така или иначе страшна. Явяват се тук от Боюк Дере слиза на скелята в Ортакьой, слиза Иларион Макариополски на Велики четвъртък. Посреща го огромно множество и го подема от тук, съпровожда го до Метоха, където вече се е намирал Авсентий Велешки. Барикадират Метоха, барикадират изцяло Метоха и почва непрекъснато да говорят българите и на себе си, да си дават кураж и да говорят и на минаващите. Ние сме кабахатли, нас заточете, ние всички сме Иларион. Не дейте търси другия, ние сме виновните, заточете всички. Събират се близо около 15 000 души по това време. И започват преговори. Идват тук български първенци, изпратени от Али Паша, великия везир. Не ги допускат до владиците. По-упоритите, като Хаджи Николи Минчоглу от Търново, отнася дори бой. Набиват го добре и го изхвърлят, не го допущат до владиците. Идва министъра на вътрешните работи, идва началника на полицията на Турция по това време. Убеждават ги нищо, не ги допускат до владиците и не могат да се реши въпроса. Както обикновено в такива случаи, турците оставят нещата на времето, на отлагането. Това е ориенталски маниер на управление. Министъра на полицията идва тук и съобщава, че султана, отивайки на джемия, сутринта е казал фукара рахатласън. Тоест, удовлетворете сиромаща, дайте рахат на сиромасите. Настава страхотна радост, ликуване голямо. Но все пак барикадите си остават. Вечерно време нощуват тук, палят огньови, варят казани с боб и така нататък, не си разотиват. Дори и след като султана е казал това. Но времето тече. Един по един отиват по работата си, един отива, втори отива, минава седмица. Остават около 150 души за постоянна охрана на владиците. Тъкмо в този момент, когато всичко намалява, се появява отново войска, която преди това се е явявала, обикаляла е тук улиците, заплашвала е, но не е стреснала българите. Сега обаче те се явяват из един път и нареждат им да си оставят оръжието, оставят хора да пазят оръжието, а те самите войници започват един по един да изхвърлят българите от охраната тук на Метоха. Един по един да ги изхвърлят и да ги отдалечават. Да изхвърлят и отдалечават и така се добират до владиците. Нашите са били малко хора, не са могли да се отбраняват до край. Добират се до владиците, посаждат ги на една лодка с 10 гребци и на бърза ръка ги откарват до скелета на Ортакьой.
откъдето е трябвало да заминат на заточение за аналога. Българското движение се е здобило с мъченици. Тези същите хора след 4 години ще бъдат посрещнати като пророци, като месии, като спасители на своя народ. А църквата и Метоха по обичая тогава, като присмъртник, са били обвити в черен плат. Този черен плат дълго време се е развявал тук, като знаме на героическо поражение. Професор Жечев е най-бляскавият руски дипломат, който пристига в Цариград и който неразривно е свързан с българската история, Николай Павлович Игнатиев. Вие във вашата книга пишете, че турците го наричат Игнат Паша, в Петербург известен като Петербургския Бисмарк, а от друга страна, в наше време бихме го нарекли може би един вид Кисинджер. Обаче интересно е, че нито неговия шеф Горчаков, нито даже и самия Александър II понякога са били приемали неговите идеи за българския въпрос, който в цялостната му концепция за руската политика тук на изток има определено много голямо место. И аз искам точно това да ви питам. Каква е била тая негова концепция и защо в големата система на руските интереси тук на изток той отделя толкова голямо внимание на българите? А и кой е граф Игнатиев всъщност? Мечтата за споразумение, а не отделяне на българската църква, а споразумение между патриаршията и българската църква не е нито толкова на българите, нито толкова на гърците, нито на сърбите, нито още повече на турците. Тя е мечтата на Бляна, на граф Игнатиев. Тъй като руската политика по това време залага на единството на православието. Тъй като само при единно православно население тук тя е могла да разчита на влияние сред цялото това население. Още повече тогава позициите на Русия са подкопани от резултатите на Кримската война. Найден Геров, консула руския в Пловдив по това време, не споделя линията на граф Игнатиев за търсене само на примирително решение и да не се удовлетворят исканията на българите. С още по-сложни отношения граф Игнатиев е бил с консула в Одрин, известния могъщ руски реакционер Константин Леонтиев, който е смятал, че аристократа граф Игнатиев пилее и собствените си сили и силите на Русия, за да могат да печелят разни чумаковци и както ги нарича той, т.е. новата буржуазия на тия страни, която се формира по това време, а разпилява единствените останали величествени останки от Византия, от любимата на него Византия. Това е сложността на положението на графа. Казахте Чомаков. Стоян Чомаков е, доколкото знам, той коприщенец, нали? Чомаков има съвършено нови и непознати, нетрадиционни гледища за политиката, която трябва да следват българите по това време. Кои са моментите, основните моменти от неговите концепции? Това е... Той казва така: Турция ще бъде свита от европейските сили в Азия, преди всичко. Нищо не остава празно не само в природата, но и в историята. Някой трябва да заеме нейното място на Балканския полуостров. Това място може да бъде заето само от България. Геополитически погледнато само от България може да бъде заето. Но българите не са готови още да заемат това място. Не трябва да се форсира българското освобождение. Българското освобождение трябва да дойде, когато българите се възмогнат икономически, когато се консолидират етнически изцяло в своите граници и тогава вече те биха могли да поемат досегашната роля на Турция в Европа и да изиграят тази си роля. Чомаков е така острумен бил човек, много припрян, много лек на остроумие. На него принадлежат много и много лафове от това време, които се помнят добре.
Един от тях е от гърците, ние ще се освободим, но кой ще не освободи от русите, ако те стъпят на Балканския полуостров? Не, все едно случай в Стамбулов. Да, другата му максима е, казва така, поробен народ се освобождава, рано или късно, разединен народ никога не се обединява. Това съм го чувал от самия Симеон Радев, който казваше, че Чомаков го е казвал това на Методи Кусевич. Има една фраза, която вие често казвате по отношение на Русия, точно във връзка, да ви напомня, връзка с Аз се сетих какво ще му питате, защото точно във връзка с помага. Тя мисля, че много добре кореспондира на 90-те години сега. Ето това е така, новоизлюпените политици се самозабравят лесно също. И Чомаков е бил склонен към самозабравяне. Той вероятно не е знаел тази поговорка за Русия, родена след Наполеоновите войни, когато Александър I, както знаете, на бял кон влезе в Париж. Една поговорка, която гласи така: Русия никога не е толкова силна, колкото предполагат. Русия никога не е толкова слаба, колкото предполагат. Да ви питаме за един човек, който знам, че вие много уважавате и който има определено много голямо место във вашата книга. Гаврил Кръстевич. Знаете ли какво? На Гаврил Кръстевич дължим изключително прецизната формулировка на член 10 от Фермана на султана за учредяването на българската екзархия, която той е така изчекани, както казват на някои наши диалекти, тъкмо в споровете с гърците. И която даде възможност след той да се поддържа нашата етническа цялост, да се правят избори в епархиите, които останаха след Берлинския договор извън източна Румелия и извън княжество България, които дадоха възможност да се развие работата на екзархията изобщо след освобождението на България и след великата дейност на екзарх Йосиф да се развие. На него се дължи, това е негова велика заслуга към нашата история. Моята слабост към Гаврил Кръстевич дойде от... не да ви гледах на гроба, вие имахте много... Беше много вълнуващ момент, когато бяхте при неговия гроб. Защото при първото ми идване в Цариград аз заварих този гроб в още по-окаяно положение. Той не е и сега не е в добро положение, но първо той почива в обкръжение на своите врагове. Самотен. Освен това, аз заварих на този гроб окачен на една метла, очевидно на чистача на гробището, вътре в гроба една лопата. И тая метла просто ме преследваше, като кошмар ме преследваше до голяма степен. Казвах се, до кога ще продължи тая българска чердафонщина? Може да разберете Чердафон Велики, неговата годеница Делка Шилова, които качиха Гаврил Кръстевич или Треперко Паша, както те му казваха, го качиха на един файтон и го направиха за смях на цяла България като генерален губернатор на източна Румелия. По време на съединението. По време на съединението. Може да ги разберете. Въжделенното съединение е пред тях. Това го разбирам много добре. Ама каква е тая историческа чердафонщина, която и до днес продължава и тая метла и сега не дава. Аз открих хората, които работят като къртове на историята, не като герои. Те са друг тип хора. Историята има нужда изглежда и от герои, и от къртове, които бавно, постепенно подравят едни основи, за да сложат нови основи. Но винаги основната им грижа е тия основи да бъдат солидни, да бъдат трайни. Това са така наречените в историята еволюционисти, за разлика от революционерите. Не отричам заслугата на революционерите. И за тях има място в историята. И време в историята. Но по-голямата част от историята е делнична работа.
продължителна делнична работа, в която се съгражда гражданско общество. Мисля, че Мандълщам казва, а аз съм в средата на века, път е наясен. Сега ние като сме залутани в 19 век, след едно десетилетие, в което голями българи изразходват огромно духовно гориво в тази борба. Комисии, комисари, добре, какъв резултат? Резултатът е издаването на този ферман, който стои тук, не е случайно окачен в екзархията. Султанския ферман за учредяване на българската екзархия, издаден на 28 февруари 1870 година, с който се признава българската църква. Това е равносилно на признаването на българската народност като отделна народност в империята. Въпросът е, че фермана е трябвало да бъде турен в действие, да влезе в действие. Турците, както са протакали толкова дълго време с издаването на фермана, така почва същото протакане за това фермана да влезе в действие. Отново патриаршията възразява, отново българите посещават патриарха, отново почват разтаканията, протаканията. Разрешение за избор на екзарх не се дава в скоро време и така. И българите се виждат принудени отново да преминат към масови действия. Така се стига до решението низвернатите владици да отслужат отново литургия в църквата Свети Стефан, което става скандал на Богоявление 1872 година. Става огромен скандал. Отново по искане на патриаршията отстраняват, т.е. интернират владиците от Цариград в провинцията и се е наложило провеждането на огромна демонстрация пред високата порта, където са хиляди българи се събират и където Петко Рачов Славейков произнася знаменита реч, в която казва: в края на краища един народ има право да се изсели от земята, на която не намира правосъдие. Това е звучало заплашително. Империята тук в центъра си е била заплашена от масови демонстрации, които да продължат дълго време. Турците са разбрали това и в края на краища решават да върнат владиците. Въпреки решението да бъдат заточени, пререшават въпроса и връщат владиците и дават разрешение да бъде избран екзарх, да бъде завършена работа на Църковно-народния събор. Колкото парадоксално да ви звучи, трябва да ви кажа, че екзархията изигра своята историческа роля главно след освобождението на България. Макар и предназначена да освободи България, тя изигра своята роля главно след освобождението. Защото след Берлинския договор екзархията остана единствена като символ на целостта на единството на България. Екзарх Йосиф постига с гениалния си усет. Разбира се, и екзарх Антим I има заслуги за това, че отстояха позицията екзархията да остане тук, в Цариград, а да не е преместят или в Пловдив, или в Търново, или в София, както са канили. При това самият цар-освободител, на когото думата тогава е била закон за българите, е искал екзархията да бъде пренесена в княжеството. Така или иначе, екзархията с помощта, особено след това на смелите ходове на Стамболов, на смелите стъпки на самия екзарх Йосиф, екзархията успя да развие огромна дейност в Македония, Западна и Източна Тракия. Повече от 80 000 ученици е имала екзархията, екзархийските училища са имали. Хиляди учители, хиляди църкви, възстановения, започнали да работят отново. И всичко това българско население се е чувствало и е поддържало своето буйно съзнание. Аз помня, тук българите в Цариград особено пазиха този дух. Бай Георги в Пазача на Метох. Ами те такива патриоти, даже малко парадоксални патриоти бяха. Седим с него, така януарски дъжд вали. Бай Георги, стар човек, оплаква се, вика: как това тук, много лошо времето тук. Вика: бай Георги, по това време и у нас е така. Как? У нас?
Такова лошо време не може да бъде. Такива патриоти бяха цариградските българи и начело с Екзар Йосиф те извоюваха най-важната си победа. За съжаление, рухнала в дележите на Македония с Балканските съюзи, в двете Балкански войни, катастрофирала заедно и с катастрофата на България. Аз искам да ви питам, те 80 хиляди ученики, това е била огромна дейност. Добре, къде отиде всичко това? И те не биха ли, те са се борили за едни Балкани, вероятно, в които да има мир и съгласие? Знаете ли, с Екзар Йосиф имам чувство, че умря тип балканска интелигенция. Това бяха хора, които умееха да създават мостове между балканските народи, да съграждат мостове. Ние ще минем покрай Харманли. Там има един надпис "Животът е мост, от Сяушага граден мост". Знаем какво представлява Иво Андрич. В светлината на опита на Балканите всичко, което е написал, е пророческо. Защото той предвиди този взрив от омраза. Това самозатваряне на балканските народи в време на когато почне от тях да господства национализма. Как е възможно в века на мас-медиите, в века на тази система на информация, на съобщения и така нататък, как е възможно балканската интелигенция всъщност да общува много по-малко, отколкото е общувала по времето на Каравелов, по времето на Христо Ботев? Ами, че Каравелов е писател на 3 литератури. Между другото и на сръбската и на българската литература. Че Раковски е деятел на сръбското движение толкова, колкото и на българското движение. Че Букуреш е център на българското движение толкова, колкото и на българското движение. Че Цариград е център и на гръцкото движение, и на българското движение, така нататък. Къде изчезна всичко това? Знае ли сега някой какво се говори на децата от Турция за българите? Какво се говори в българските училища за гърците? Какво се говори в гръцките училища за албанците, да речем и така? Знае ли някой? Интересува ли се някой от това? И кой сега създава мостове? Тези мостове, през които трябва да се мине един към друг, за да се интегрират тези общности. Екзар Йосиф умря в годината, в която катастрофира България, 13-та година, в която катастрофира и екзархията, в която Цариград загуби своето значение като общо български център. В края сме на нашите цариградски разговори. Не можехме да не дойдем на това место, в околностите на Цариград, Сан Стефано. Доколкото знам, вече тук никой не знае, че е Сан Стефано. Виждате какво е всичко. Защо идваме в Сан Стефано също е ясно. Ще се опитаме да разплетем доколкото можем възла на този проклет вечен български въпрос. Тук беше взето справедливо за България решение, а след това нищо не остана от него. Вие много пъти казахте, че 9/10 от нашата съдба се решава от великите сили. Защо България не можа да намери творческо решение на този въпрос, на своите граници? О, господин Томов, тук наистина нищо вече не напомня. Може би освен този стар файтон, някой друга стара сграда, нищо не напомня за онова време. Но името друго. И името е Ширкьой, което значи зелено село. Тук е най-модерното летище на Истанбул. Нищо не напомня, че тук е родното място на най-голямата българска илюзия. Великата българска илюзия, химера, Велика България. Наистина в Сан Стефано България получи това, което заслужаваше. Получи своите граници в тяхната етническа цялост. От Тулча, от устието на Дунава до Егейско море, от Черно море до Охридското езеро. И екзархийски избори, и статистики, и европейски, и турски потвърдиха много пъти справедливостта на това решение и след това в етническо отношение. Но все пак
тая велика иллюзия трае 4 месеца, не повече. И дойде Берлинския договор. Дойде Берлинския договор. Между другото, нашите съседи, които така потреперват, когато чуят Сан Стефано, също получиха своето тук, в Сан Стефано. Сърбия, Румъния, Черна гора, тук беше призната тяхната независимост. По Сан Стефанския договор, окончателна независимост. Босна и Херцеговина тук получиха своите автономии. Сърбия и Румъния получиха територии по това време. Така че да си траят, когато стане въпрос за Сан Стефано, не само ние сме били облагодетелствани от него. Но знаете ли, аз като се намирам тук и като знаех от снощи, че ще дойдем тук, не съм могъл да спя, размишлявайки над една единствена тема, ролята на историческите призраци в живота на империите, на държавите и на народите. Една изключително актуална, струва ми се, тема. Гоненето на призраци е нещо много страшно в историята. Убеден съм, че съдбата на Византия щеше да бъде друга, ако тя не гонеше непременно образа и образеца на първия Рим. Тя искаше да бъде втори Рим непременно. Убеден съм, че съдбата на Русия щеше да бъде друга, ако тя не искаше да бъде трети пък Рим. Тоест да гони историческия призрак на Византия. Какво струва това на нейния народ? Вие виждате, техният живот не може да бъде уреден вече толкова години, главно благодарение на гоненето на този исторически призрак. И сега продължаваме всички да гоним такива призраци. И най-вече призраците на Балканите. Велика Албания, Велика Сърбия. Великодържавните мании на Балканите са нещо страшно и нещо ужасно. Велика Сърбия, Велика България, Велика Албания, Велика Румъния. Турската империя отново се поставя въпроса. Мега ли идея? Мега ли идеята, мега ли идеята на гърците и така нататък и така нататък. Не са ли много тия величия за толкова тясното пространство на нашия малък полуостров? Как могат всъщност да се осъществи дори едно от тези величия, освен отново да се леят реки от кръв? Невъзможно е това да стане. Да, но реалполитиката. Реалполитиката означава, че Сърбия, поставяйки си реални цели, спечели една война, силово, и сега жена нейните плодове. Войната първо още не е спечелена, второ не се знае колко трайни ще бъдат решенията, постигнати на сила. Решенията, постигнати по силов начин, не са трайни в историята. Това е доказала цялата история. Британската империя, на която принадлежеше половината свят, как се отказа от владенията си и Британия почна да се интегрира в една друга общност тук на Европа. Ами вземете Унгария. След разтурването на Австро-Унгарската империя има около 20 милиона унгарци. 7-8 останаха от тях в унгарската държава, но и сега Унгария е родина, благодарение на доброто си поведение, на достойното си поведение, е родина на останалите унгарци извън унгарските граници. Това според мен е по-важно, защото те помислиха и уредиха живота първо в самата Унгария, както трябва. И всеки от нас, от тези хора трябва да се замисли, които управляват на Балканите, трябва да се замисли за това именно как ще уредят живота на своите народи. От това зависи решението и на останалите въпроси. Може би даже достигането и на идеята за Велика България, но по други пътища. Чрез икономически и културен просперитет. Друг път няма. Другия е кьорсокак, другия е кръв. Отново на Балканите мирише на кръв, отново на Балканите мирише на барут. Това е много страшно. Това са призраци Сан-Стефанска България. Не можем и не трябва да ги гоним, да продължаваме да ги гоним. Това ви го казвам аз, който неведнъж е обвиняван като националист и ви го казвам тук, в Сан-Стефан.